Треска за училище. Под това мото за 6-та поредна година Димитровградската фондация "Подари усмивка" организира кампания. Проектът цели да осигури учебни помагала за семействата на социално слаби ученици. Кампанията "Треска за училище" ще се проведе от 17 до 21 септември. Всеки желаещ, който иска да се включи в кампанията, може да закупи учебни пособия, помагала, раници, тетрадки, блокчета, моливи, химикали, пергели, боички, скицници, пластилин, всичко това, което се купува за учениците, и да ги донесе в офиса на фондацията. Помощта е насочена към деца от 2 до 12 клас. Не се подпомагат единствено първокласници, тъй като те получават еднократна помощ от Агенция социално подпомагане. Всяка година фондацията успява да помогне на над 50 ученици от общината. Данни за нуждаещите се подават от отдел "Закрила на детето". Идеята ни е да дадем шанс на децата, които са в затруднено положение, да могат да започнат спокойно училище, без родителите им да се притесняват с това как ще ги изпратят на училище. Имате възможност и да дарите финансови средства, с които ще бъдат дозакупени учебните пособия и помагала, които са недостатъчни. Ако останат допълнително учебни пособия и помагала, те ще бъдат разпределени по училища, а директорите и класните ръководители ще посочат кои деца се нуждаят от помощ.